Обявеното увеличение на месечните такси от мобилните оператори след 1 януари е нелоялна търговска практика според Комисията за защита на потребителите. Ако извършат индексация на таксите през новата 2022 година на база средногодишен индекс за 2020, ще бъде в разрез с договорите с потребителите, тъй като там е посочено да се използва само индексът за предходната година. Подобно увеличение следвало да се отрази най-късно в сметките през декември тази година. Комисията за защита на потребителите препоръчва на всички мобилни оператори в клаузите, предвиждащи и възможност за индексиране на цените на месечните абонаментни такси, да бъде определен конкретен срок, но не по-дълъг от 3 месеца от обявяването на НСИ на средногодишния индекс на потребителските цени. От комисията напомнят на потребителите, че имат право да прекратят предсрочно договорите си, като може да им бъдат начислени неустойки, не повече от 3-месечни абонаментни такси, в стандартен размер съобразно техния план. Ще бъде сигнализирано и до другите компетентни органи, а именно Комисията за регулиране на съобщенията и Комисията за защита на конкуренцията за произнасяне по казуса. През последните 3 години Комисията за защита на потребителите се е произнесла за 30 нелоялни търговски практики от мобилните оператори, като само през тази година на мобилните оператори са съставени 48 наказателни постановления за административни нарушения.